Баба Радка да се снимам. Ела. Аз обичам. Ти на избор. Иде си бомбонката и тогава. Нали? Ето е дойде на сляпа продукт, той не идваш. Тя много хора са лигави. Еми да. Не е си проблема. Не е проблема. Ще се яздъвче. Чакай, нека си даде бомбонка. Кой е това? Ивито ли? Кака? Войчо търси Ивито. Ти показвай му кое е Ивито. Я му покажи, той не знае кое е Ивито. И това ли е Ивито? Ивито са големо Ивито. Какво едеш? Бомбон. Кажи, бомбона. Нарочно варено ще го направя. Нарочно варено ще го направя на авто. Не, правя филмче. На маймуната. Маймуна. Има ли нищо вътре? Празно ли? Аз също балона вътре. Това е налепенка за такова. За надуваемо. Дай да я прибера. Дай го на мама да го прибере. Айде прибери го пак там. Готова бе? И кой е пънката? За надуваемите за морето. Като отидем на морето имаме и надуваеми на ръцете, дето се слагат. Ако се спука, това го лепи. Виж? Кой снимам сега? Видиш ли? Кажете здрасти. Маймунки? Снимам филмче. Тези снимчета не ги снимат с покачество нещо. Няма значение.